Здравейте, приятели, аз съм Митко и днес продължаваме карата с Левски. Така както виждате, не се изправяме срещу ЦСК. Мете котката не си играе с нещо. Не изправяме се срещу ЦСК. Това е вечното дерби на България. Та да не бавим време да започваме, приятели. Добре дошли, приятели на Георги Аспарухов. Днес посрещаме ЦСК за вечното дерби на България, дами и господа. Ето го и Райсен Боли, доста труден вратар е той. Вечното дерби на България, приятели. Левски и ЦСК. Левски и ЦСК. На Георги Аспарухов. Ето го и Върджил Мизиджан, дами и господа. Забравя да кажа, че той днес ще се направи дебюта. Тъкмо на дербито. Върджил Мизиджан ще се изправи срещу ЦСК в дебюта си. Ще се изправи той и ще трябва да ги размаже. Цветан Кръстев е съдия на днескашния матч. Владислав, ето го и нашият състав. Печник с 2 гола. Печник с 2 гола. Така, ето го и нашият състав. Вържа Мизиджан е Л. What? Какво са, бе? Не отжидахме за това. Райсен Боли на вратата, Емил Григоров, Карачанаков, Чочев. Ивайло Чочев. Тони Силва. Оле. Айде да започваме, приятели, да започваме. Колко интересен матч ще е само. Няма стари. Трудно ще да вкараме на Райсен Боли, защото е доста добър вратар. Няма се да са тук! 1-0 за... Не! 1-0 тук! О, какъв късмет! Какъв късмет тук! Какъв късмет обаче! Сега веднага контратака. Ей! Стъпите чурбари, бе. Не се обиждайте, не. Сега подаде към Божинов. Не, тук беше попълнат Божинов, но нямаше фал. Нямаше фал тук. Какво стана? Да, Печник с контузия. Контузия се Печник. Значи. Бори Цолев влезе на място. Смозви. Ето го Бори Цолев. Това още е в 2-3 минута. Имаме контузия, приятели, за жалост. Печник. Сране. Няма да стане. Доста труден ще е мач, аз въобще не съм си мисля, че ще ги бия. Не че съм за ЦСКА, да съм за Лудогорец от тази група. Сега! Боби Цонев! Борислав е та. Защо се повижда толкова силно? Аз не мога да го разбера това. Повеждат си, но за първ път се повежда топ. Ето, гледай сега. Това не е ли бък? Това не е ли дело на шибането и EA Sports? Да. Просто аз нямам думи защо EA Sports правят игри като не могат. Не казвам аз мога да. Не казвам, че аз мога. Обаче те просто за хора, които се мислят, че могат да правят игри. Просто абсолютно нищо не правят. Правят само бъгове. И нерви на хората. Просто нямам думи. Те от Buffalo, нали, те, които правят българската FIFA, ще се правят по-добре, отколкото EA Sports да правят FIFA. Браво, бе!
Браво, Влади. Та, докато говоря, че чрез 5 минути стана. Ай, тръгли бе, гад ти. Цел се. Няма да стана стрел, спасение на Райсен Були, казах ви. Този Райсен Були. Просто няма думи. 0-0 по времето, приятели, между Левски и ЦСК. Вечното дерби на България. Да продължаваме с второто по време. Сега... Не. Въобще не беше добре това. Тук имахме шанс за вкарване на гол и да открием резултата. Тук имахме шанс. Днеска не снимам вечер и мога да си викам колкото искам на гол. Няма да сада! Демзах! Али бе, как бе? Как ще спаси? Как ще удари града? Как ще спаси? Как ще удари града? Айде още една. Мисиджан! Спасение! Мисиджан! Але бе, ще да победат ЦСКА. Да се пъте ще ме победат. Гледай. Но няма, защото Влади на вратата. Цак. Не. Точно така. Гайс. Айде, тренер, точно така. Да, дай Боби, дай Цонев. Нищо няма да направиш, не знам, ме спокойно. О, не. Да продължаваме, защото само тук не излишни надежди. Фабио. Но не. Ето атака. Пам. Пак. Защо? О, сега паска Мисиджан. Мисиджан! Стига, бе! Гад ти! Болито. 68 оверал има. Вардикът 75. Гледайте ги, какъв беше това паса, човек. Не, Мисичанка. Але Миска. Така, Бастос. Подавали към Мисичан! Али стига, бе, оцелете шибалия гол, бе. Нищо не е то тъпия Райсен Були. И това е края на матча, приятели. 0-0. Дербито Левски и ЦСК. 0-0. Много пропуснах. Те нищо не направиха. И заслужавахме равенство. Нищо Мисиджан, добър дебют. Поздравявам с надича, бахте букука са. Видите, тук е да бъде пропуснат това пич. О, ето 6 на... Але... Чакай. Да, начих си тук... Честно. И... 4 уикс, естествено. Значи няма да ми го дадат. Фак. Имаме оферта към Михаил Иванов, която той ще такова на 200 000. Ще се видя колко вратари имам.
Един, два, къде беше другия? Така. 2, 3. Аз се подадах памет на кафето, много е грозно. 200 000 човек. С 90 000 ли дадах. Да, това ще е от този епизод, приятели. Надявам се, съжалявам, че беше скучен. Все пак беше дървото на България, съжалявам, че беше скучен. Не вярвах, че е толкова скучен. Следващия матч се справяме срещу Пирин Гоце Делчев, нали така? Не, това не са Пирин Гоце Делчев. Пирин Гоце Делчев, да, Пирин Гоце Делчев. Това следващия матч се справяме срещу Пирин Гоце Делчев, приятели. На 6-та позиция сме за сега. Жалам, че говоря по-селски. Да, това беше от този епизод. Приятели, надявам се да ви е било интересно и до скоро. Надявам се микрофон да не е прощял. Чао!